Здравейте, приятели, с който аз съм Роз. И сега ще видите една бърза обиколка на пистата в Монако, където определено съм се увеличил уменията на нея. Използвам специални настройки от един сайт специално за отделните писти. Горе-долу с около 2-3 секунди съм по-бърз, отколкото преди, по време на клиповете, така че ви пожелавам приятно деяне.